И здравейте хора, днес ще играем играни, само да увеличим малко. Така, ще играем играни. Знаете, абонирайте се за най-готините видеа. Кажете ми коя друга страшна, коментирайте в коментарите коя друга страшна игра искате да играете. Аз лично ще изтегля и ще играя на нея. Обещавам ви, само трябва да ми кажете коя искате. Абонирайте се, лайквайте и да започваме. За първи път ще играя играни, така че хора, не знам кой да чакам. Играл съм един път, но никога не съм я превъртал. Ден, едно. Да, тук до беднена беше. Забравих. Добре, да почваме да играем. Така. Какво има, бе? Какво пише тук? Леаве. Много грозно пише тази игра. Идва да игра никъде. Знам тук един трик. Сега идва и аз парам. Хора, какво станало е? Играта бъгна. Айде, не отвори. Бате. Беги. Бегай! Где сме? Тук. Падам тук. Къде съм, бе? Къде се намирам? Беги. Какво е това, бе? Тук нещо трябва да стрелна. Не знам. Врата. Се отваря, майка ти ще има. Това пък ще чупа нещо. Дай ми го, мамицата ти. Тук нещо. Скоро. Ще се спреш ли, махи се от тук, ще удара. Ще удара, пип. Разбрах. Ко? Ти се шикуваш. Махай се, ма.
Хора, много съм прост, не мога да игра. Чакай, има нещо. Ти се базикаш. Бати бабата. Не искаш. Какво е това, бе? Тун. Тръгвай ти, тръгвай. Мръсната луна. Баба смотана. Ще чекам така. Чекай. Чекай. Се правят, като дойде, заключвам. Идва. И заключвам и пускам това. Ще убия за една минута. Айде, умирай, да. Чао. Чао. И да се фана. Нищо не можеш да направиш. Мисля, че е за тук, нали? Айде! Напредвам. Ей! Йопя! Там горе как да го стигна? Дай през това време да разгледам. О! Книга. Двойка. Получила е двойка по математика. Браво на тебе. Много тъпът аз. Сега ако се спални до мене, ще чупа нещо. Брат, ти сериозно ли не мога? Сериозно ли, бе, брат? Тук не гледаш, брат. Може да съм толкова прост на тази игра. И щупа нещо. Ей! Ще откача. Отваряй се, бе. Няма се отваря. Затваряй. Тук не. Каква е тази врата и аз не знам.
Къде отивам, бе? Къде съм? Како е тук нещо? Това знам, че е за проект. Това исках да направя. Айде! Съм толкова добър в играта, ама... Бързо е! Да, мафана от е грозното. Кашкафуйте нещо. Нещо. Ти бая калай. Изготвя къла. Тупи са. Умрех. И хора, това ще е днешното видео. Моля ви се, поставете един лайк. Поне да знам, че харесвате канала. Така че цяло и до следващия път. Да ви се не смотаните реклами, да ви се